Здравейте, аз съм Александър Марков, намираме се в Red Room Studio, малко бутиково студио, създадено за да се случва продукция, която не е толкова комерциална, а може би и комерциална, място за забавление и творби. Днес ще преоборудваме студиото, тъй като няма съвършена акустика или поне не в такива условия. Използва една хардуерна платформа за коригиране на акустиката в помещението и по-специално честотните характеристики, реверберацията и фазовите изменения в различните честоти. Тази платформа се нарича Trinov. Ние сега ще демонтираме старото устройство, което използвахме до този момент и ще го заменим с по-ново поколение, което няма вентилатор, който може би шуми, макар че не се чува особено. Заменяме старото устройство, защото няма необходимите ни канали. Освен това, софтуера му е малко по-спартански, да го наречем. Да кажем, конверторите му не са на тази височина на качество като новото устройство. Като казвам конвертори, имам предвид цифрово-аналоговите преобразователи, които ще използваме за подаване на сигнал към трите кръга монитори, които имаме. Старото устройство, което ще намери най-вероятно щастлив собственик нов, така наречения модел Trinov ST2 Pro. Даже самата фирма Trinov е склонна срещу заявка да го доставя, независимо от факта, че на негово място идва новия модел, който сега ще монтираме, който се казва Trinov Nova. Новото устройство на Trinov Nova е един качествено нов скок в концепцията за тези хардуери. Вътрешната архитектура позволява много гъвкаво препачиране, свързване на различните изходи и входове. Можем чрез контролера, който обслужва устройството, много бързо да превключваме различни конфигурации от говорители, да кажем една стерео двойка с сабвуфер, същата стерео двойка без сабвуфер, втора стерео двойка с същия сабвуфер и така нататък. Тази гъвкавост също така е обслужена и от наличието на няколко цифрови входа-изхода, които позволяват конфигурирането на новото устройство на качество на ново ниво. Всъщност, с помощта на контролера за управление, почваме да използваме нова за мониторен контролер. И тази функционалност е много удобна за всяко едно студио, което иска да намали времето си за създаване на продукция, за смесване, за мастериране. Магазин AudioWiz за професионална аудиотехника винаги държи на склад поне едно устройство, за да може потенциалните клиенти и студия да могат да имат моментален достъп до устройството. Също така има демонстрационно устройство, което би могло да бъде предоставено, за да може да бъде проверено какви са неговите качества и колко ще допринесе за всяко едно студио, което се интересува от подобряване на своята акустика. Професионалистите, които се интересуват от този вид устройства, могат да заповядат в магазина, да получат и консултация, а също и така да уговорят евентуална демонстрация в тяхното студио и наемане на апаратурата за известен период, за да могат да оценят качествата и дали наистина им трябва. Здравейте, аз съм Ники и днес ще разопаковаме новия Trinov Nova и ще видим какво има вътре сега. В кутията имаме устройството, забавно за гърнато. Тежи ли? Не е лекичко. Имаме си 6 аналогови изхода, един цифров, 2 цифрова входа и данте. Имаме едно захранване и LAN кабел. И опътване, което може би няма да се прочете. Чакай, имам още едно опътване. Let's get started. Вържете го и влезте в интернет.
Сега ще отворим микрофона на триновия. Трябва да измерим височината на ухото, за да мога да поставим микрофона на същото ниво. След известно количество действия по разполагане на микрофона, сега е момента да кажа, че микрофона трябва да застане на точно същото място, където е главата на бъдещия аудиоинженер, който ще прави смесвания и мастерирания. Доброто измерване е много важен елемент от цялата тази дейност. Ако можете да се здобиете с лазерна рулетка, за да ви бъде удобно да го поставите на правилното място и микрофона да е на точно отстояние от двата аудиомонитора, това ще е в голяма помощ. От друга страна, може би ви прави впечатление, че има втори компютър, на който сме качили софтуера. Този компютър е с по-стара операционна система и софтуера на Тринов не позволява да бъде качен на тази операционна система, но това не е проблем, защото реално настройките на Тринов могат да бъдат направени на друг компютър, който е с по-актуална операционна система, даже и дистанционно през интернет от наш колега-служител, стига да има нужда от тази помощ клиента. Сега да се обърнем към софтуера, който е на този допълнителен компютър и да направим последователно няколко стъпки в това да калибрираме системата. Казва ни добре дошли, пита ни какво ще правим. Виждаме долу има една таблица, през която постепенно ще минеме и ние казваме, след като сме се уверили, че това е нашата честота, казваме Next. Естествено, системата ни подсказва какво да направим, в случая да си свържеме микрофона, който имаме. Тук е момента да кажа, че дори да притежава човек устройството без микрофона, фирмата ще може да предоставя микрофон за нуждите на калибрацията на системата и няма нужда да бъде закупуван допълнително този микрофон. Фирмата, разбира се, AudioWiz. След като сме се уверили, че микрофона е свързан къмто устройството, казваме Next и следващия екран всъщност ни дава някакви информации, напътствие как да бъде позициониран. Има схема как да се направи калибрацията, ако искаме да бъде от няколко точки. Като правило това не е много необходимо, освен ако не е много голямо помещението и не държим в така наречения sweet spot, както е нарисуван тук, да има повече от двама човека. Казваме Next. Следващия екран е така наречения Level. Тук се случва следното. В ауто режим пускаме в левия и в десния говорител да се проиграва розов шум и системата ни подтиква да калибрираме така, че тези стойности да се въртят някъде около 80 децибела налягане. Пускам. Както видяхте, просвирването на розовия шум с допълнително тази стойност за нивелиране ни даде приблизително тук да бъде около 80 децибела, както искахме. Отиваме на следващото ниво. Това е прозореца, в който трябва да се извършат измерванията. И той ни пита да извършиме ли измервания от една точка или от много. Аз ще предпочита за тази демонстрация да използвам само една точка, тъй че ще кажа не, да не е multi-measurements. Next. И това е вече междинен
прозорец, в който те отново ни подтикват да сме сигурни, че това е на правилното място, да се отдръпнем от мястото за калибрация, за да не пречиме на акустиката. Преди да натисна Next, сега ще взема този компютър и ще се отдръпна от самото место за калибрация и казваме така. Както видяхте, системата първо си намери колко е нивото на шума в помещението, отбеляза си го, след това пусна розов шум в левия монитор, калиброва се по него, показа го тук на графиката къде се намира, вижда се, че нашия говорител е на правилното място, пусна розов шум в десния говорител, калибрира се, показа го на тази графика. Имаме много малко изменение, може би е достойно да видим нашите бас трапове дали са правилно настроени, шанса да не са, защото различните ъгли може би имат различна характеристика и това да доведе до това малко отклонение, но така или иначе вече имаме момент, в който този Wizard знае какви са характеристиките на помещението, на нашите говорители и сега е момента да натиснем заветното копче Compute, което ще направи следното. На базата на това, което е чула системата, тя ще направи изчисления как да компенсира неравностите в акустиката на помещението, закъсненията, фазовите изменения и т.н. Казваме Compute, системата мисли. След като тук не е червено, ние имаме голяма увереност, че системата е завършила своите изчисления и вече имаме една готова система, в която ние можем спокойно да видим какви са резултатите. Сега ще покажа и какви са графиките. Това е каква е характеристиката на помещението като еквилизация преди корекциите и тук виждате колко е равно след корекциите. Както виждате, системата е успяла да парира тези проблеми. Естествено в единия канал не е успяла. Там, както се видя, е този десния говорител, до него има бас-трап, който не е добре настроен и може би това не позволи на системата чак толкова добре да се справи с проблемната честота, но това е под 5 децибела разлика от нулата, което е абсолютно допустимо, особено в тези ниски честоти. Както виждате, надолу вече ние нямаме и полезен сигнал, защото говорителите са горе-долу до 35 Hz, тъй че тук на нулата имаме една прекрасна характеристика. Що се отнася до другите параметри, ето сега ще покажем какви са били проблемите с фазите. Както виждате тук, най-коварните проблеми са около 200 Hz, там където бас-китарите и големия барабан се срещат. Ако имаме такава фаза, ние имаме винаги голямо двоумение какво чуваме. Другия проблем с фазата е в 2,5 кГц, където пък вокалите и китарите имат едни много чувствителни честоти, които ние винаги трябва да пребориме по някакъв начин. И виждате резултантната тук. Тези две критични честоти, фазата е абсолютно изравнена и няма никакъв проблем. Това ще ни даде голяма увереност, че това, което чуваме, е това, което ще се случи наистина в нашия микс. Около 100 Hz имаме проблем в това помещение. Склонен съм да вярвам, че много малко хора ще имат нужда това да бъде парирано особено, защото от тук надолу ниските честоти са много трудни за локализация и с презумцията, че тези ниски честоти обикновено се случват в центъра на микса. Този проблем
съвсем няма да е нещо, което ще попречи финалния микс да има добър баланс и ние да се излъжеме да направим нещо неправилно. Ние нямаме проблеми всъщност с закъсненията в това помещение, защото то е много третирано, вхвърлили сме много средства и усилия да го направим правилно. Единственият ни проблем е пак в 100 Hz. Надяваме се, че ще го измислиме как да го парираме чрез някакви акустични панели, но пак подчертавам, че тази честота вече е в един диапазон, в който няма да имаме особени грижи, дори да не поправиме това. На този етап така ще завършим нашето предаване, да го наречем. Дори да нямате възможност да се здобиете с такъв уред, надявам се, че това видео ще ви помогне да си дадете равносметка, ако имате някакви затруднения в това да постигнете добри резултати по време на смесване и мастериране, дали не се дължат не на проблеми във вашата подготовка или това колко добре чувате, а по-скоро от несъвършенствата на помещението, в което работите. Има и други по-евтини системи, които биха могли да ви помогнат, но аз се надявам, че някога всеки, който е сериозен по отношение на звука, който предлага на своите клиенти, ще може да си позволи една такава система, защото тя наистина допринася изключително много за постигане на правилните резултати. Аз съм Александър Марков и ви пожелавам перфектни миксове.